Започва раздаването на храни от втория транш на Европейската програма за подпомагане на нуждаещи се хора в Русенска област. В списъците на Агенция социално подпомагане са включени лица и семейства от 7 целеви групи, сред които такива получили помощи за отопление, за отглеждане на деца, пострадали при бедствия и хора с увреждания. Тъй като програмата е за 2016, има различни изисквания за отделните групи. Тук става едно голямо объркване, тъй като хората още взето смятат, че след като имат сега първокласните са получили помощи, то трябва да са в списък. Аз затова ги подчертавам тези години, за кои точно лица, към коя година става въпрос. Всички списъци, които са изготвени от Агенция социално подпомагане, са проверени и актуализирани, казаха от БЧК. Списъците, които са ни дадени от АСП, са проверени първо от тях. Всички, които са починали към датата, когато е проверен списъка, съответно са отпаднали от списъка и на тяхно място, ако отговарят на условията, са включени нови лица. Отделно, специално за лицата, които са отглеждат деца, нали, приемни родители или деца при близки и роднини, също са проверени от АСП и част от децата, които са отпаднали, всъщност вече не са при тези лица, те няма да получат. Ще бъдат раздадени 7 продукта – леща, рибни консерви, грах, лютеница, доматино пюре, бисквити и мед. Както вече съобщихме, втория транш ще започне в Русе, но пункта ще работи от 12 до 16 часа, тъй като не са доставени всички необходими количества за общините на територията на цялата област. Това се налага заради това, че към момента имаме продукти само за две от общините – Русенска и Ветовска. И ще продължаваме да приемаме още продукти, за да могат да се заредят след това и останалите общини. В Русе откриваме в понеделник, както казах, в 12 часа. Имахме идеята днес да успеем да натоварим хранителни продукти и за община Ветово. Но благодарение на хубавия сняг това няма как да се случи, така че поне за сега във Ветово стартирането на програмата ще бъде в сряда на 28 март. За останалите общини се очаква раздаването да започне след средата на април.